Ние сме на YAP Forum 2015, пред мен е Камен. Здравей, Камене. Здравей. Би ли се представил пред нашата аудитория? Да, казвам се Камен Янков и съм търговски директор на OLX България. Участвам в интересен панел преди малко с много интересни участници. Би ли разказал твоето впечатление от панела? Аз мисля, че панелът беше много интересен. Опитахме се да направим, да покажем съдържание, което до момента не е показано на YAP Forum. Повече за онлайн купувачите, тяхното потребление и съответно малко повече данни за пазара. Направихме така, според мен, интересни презентации от някои от водещите компании в България, свързани с електронна търговия и така, мисля, че се получи добре, като за първи път. Какво е състоянието в момента на електронната търговия? Все пак имаш опит в OLX и долу голям. Аз мисля, че доста добре се развива електронната търговия в България. Разбира се, винаги може по-добре, ако сравняваме с пазари като Румъния, Унгария, пазари страни наоколо. Но мисля, че се развива в добра посока. Може наистина доста да работим. Плащанията как се развиват? Плащанията, доста интересна презентация от GrabOBG по време на този панел. Те споделиха, че около 70% от плащанията при тях се извършват офлайн, което също беше доста интересно. Според всички така анализатори и компетентни хора на нашия пазар, този процент все повече и повече ще намалява. Той ще има превес на плащанията с карта, по банков път и така нататък, не офлайн плащания. Какво да очакваме през новата година, до края на тази година всъщност? Да, за нас е нова, тъй като сега започва нашата финансова година, но мисля, че има много интересни проекти на пазара, интересни заявки за компании, нови проекти, така че надявам се да бъде интересна година. От нас също очаквайте интересни неща скоро. Благодаря ти и пожелавам успех. Хубав ден.